Кметът на града се престорил на бездомник и разкрил шокираща истина. Бен Макадамс, кметът на Солт Лейк Сити, решил лично да проведе важен експеримент. Бездомността е бил сериозен проблем в града му, но по някаква причина хората не искали да остават в приютите. Персоналът твърдял, че бездомниците са просто мързеливи. Един ден, без да каже на никого, той се дегизирал като бездомник и посетил приюта, където открил много странно нещо. Приютът бил контролиран от банди, и то в съучастие с персонала. Когато попитал персонала за тези хора, казали му да мълчи и да си ляга. В края на експеримента кметът казал: „Бях дълбоко шокиран. Докладите, които получавах преди, не отразяваха сериозността на това, което всъщност се случва в приютите. Сега напълно разбирам, защо хората ги избягват.“ В резултат на този опит, кметът уволнил целия персонал на приюта, построил 3 нови удобни приюта и ефективно разрешил проблема с бездомността в града. Какво мислите за това? Споделете мнението си в коментарите. Истинския хъсъл е проект, който цели да вдъхновява и подобрява живота на хората. Ако желаете да се присъедините към нашето пътешествие, последвайте ни.